Здравейте! Започва един интересен ден, който ще го споделиме с вас. Отиваме с Ели на приключение в един интересен хотел, който е предназначен за майки с деца. Ще видите колко ще бъде интересно вътре и необичайно, не като в другите хотели. И сме приготвили багажа в момента, все още е преди обед. Ние от обяда може да влезем в хотела, така или иначе. Заради това тръгваме малко по-късничко. Сега ще ви покажа как Лия си приготвя багажа. Лия слага в куфара букви. А тя слага буквите. Тя сложи буквите вътре в куфара. А, добре. Ето, тя си приготвя също нещата, каквото прецени слага. Да го вземем ли? То май капи вода от него ли? Аз го излях. А, защото то, ако има вода, ще капи от него вода. Тя сложи най-нужното и това са корейските букви в случая, пластмасовите. И тя си приготви нещо. Това е куфара с нещата, макар и само за два дена, една вечер спиме. И два дена горе-долу сме там. Няма как, като ще си с дете. Утре вечер се прибираме, да. А това е чантата, която е с моите магии. Зайка. Тъй като този хотел има възможност вътре да се готви. И аз съм приготвила, по-подробно ще ви покажа в самия хотел. Сега само ще видите, това е моята чанта готварска, в която има, както виждате, започваме с зеленчуци и плодове. Защото си имаме дете фрутарианец, то без плодове не може. Имаме си грозде, банани, ябълки и много други зеленчуци, от които ще направя едно вкусно ядене там. И по-подробно ще видите в самия хотел какво сме си взели ние тук в тая вълшебна чанта и да тръгвате заедно с нас днес на път за приключения. Потеглихме на пътешествието, напълнена е колата с багажи, най-различни детски неща. Път. Ето ни на задната седалка, пътниците. Пътниците. Пътя е около 2 часа. Ето малко бобченце. Сигурно ще спинка скоро. Вече пътуваме 1 час. Остава ни още толкова път. Тук е много красиво. Не знам дали се вижда достатъчно добре от колата. Но има планини, природа. От това хотелче как е? Или то в града ли? Или има повече природа около него? То е извън града. Някаква мъничка рекичка има, Кейкук до него. Това е хубаво. Все още не са започнали така есените цветове на дърветата. Все още са по-зелени. Да, все още е зелено. Общо взето това е пътя. Лия спа допреди малко, но сега май се събуди вече. Тук са малко дупчести пътищата. Вече излязахме от магистралата. Еми много светофари и тя се събужда от това. Има нужда да не спи в колата, когато спи. Да, ни харесва, когато има задръстване, когато спира и тръгва колата. Предпочита равно каране. Още малко и трябваше да поспи, но се събуди. Много е красиво наоколо, но от кола не може да се заснема хубаво, за да се види добра гледка. Минахме покрай една езовирна стена. Времето е малко облачно. Е, хубаво си. Но е добре. Не е студено, не духа вятър, не вали, това е достатъчно. Айфеловата кула върху един от хотелите. А кафе Париж. Заради това е така. Тръгнахме по още по-малко пътче. Стават все по-малки пътчетата, колкото повече наближаваме това место. Имаме още 23 км. Едно на Лия да ни става лошо, че малко вече ще бъдат по... Завити пътчетата. Пътчета. Планински. Да. Еми по-бавничко. Ако нещо, може да спрем. Да, има тук една кофичка от кисело мляко празна. Да. Съм я подготвила. Не знам дали се забелязва много далече, но това е фигура на Буда Златна и там е манастира. Пътя става все по-тесен. Сравнително приближаваме. Колко остана? Или 20 минути? 12 минути. 12. О, то почти сме пристигнали.
Стигнахме и сега ще ви покажа как изглежда местото, където сме дошли за една кратичка почивка от 2 дена. Малко съм с прическа като от колата. Вижте колко е хубаво наоколо. Намираме се до някаква рекичка. Планината е около нас. И сега ще обърна камерата, за да ви показвам вече самото апартаментче, в което сме настанени, и наоколо дворчето. Ето, вижте, това е около нас. Това е двора, където има също неща за игра за деца. Отсреща има и друга вила, но това е не тази сграда, в която сме ни. А ето, ние сме тука. Ей така, като се тръгне, ето е нашата врата. Тук има още едно апартаментче до нас. А ние сме тука. И хайде да влезем вътре и да разгледаме нашата детска къщичка. Малко коридорче за обувките. Баба. Да, баба, и сега ще влезе баба и да покажем къщата, където сме. Все още не сме си оправили багажа. Хайде, баби. Ето тук веднага една детска пързалка, занималка. Доста е висока стаята, за да може да се помести цялата тая конструкция на пързалката и вътре катерушките. Отдолу има детска кухня, после ще ви я покажа. Направено е като за 2 деца, ако семейство с 2 деца дойде. Лия си хареса камиончето. Има и колички мънички, които да се карат. Това предполагаме за прочистване на въздуха, тук сложим, нали? Ето, то се кара с краченца. С кречетата се бута и тя си кара камиончето. Хайде да видим по-нататъка. Ето отдолу е детската кухня. Тук има също нещо за катерене. Малко трябва все пак да се наблюдават такива смърчета като Лия. Това е за малко по-големи дечица, сигурно да ги оставиш спокойно да действат тук. Има си кухня с шкафче. О! То това е един вид хладилника. Имаш си и камера. В камерата. О, има торта! Хе-хе. Ето и оттам има място, където да се изкачваш нагоре. Опа! Опа! Баба, с дупите ще бутне. Виж същото като нашето за сладолет. И масичка някаква. Това е пък за съвсем малко бебенце. Но иначе, ето тук от пързалката има начин да се слиза надолу. Там има трамплинче. И сега да отидем в другите стаи. Вече започна да си играе с мама в кухнята. В детската кухня. Че то се чуват и звуци. Като готви. Така, да видим сега тук какво има. Това е някакъв шкаф. Да, ако трябва да се слагат неща в него. Завивки, дрехи. Голям шкаф. Това е телевизора. Направен е така, че всички да се седят тук на земята. Тя е постлана с мека такава, много мека и пружинираща постелка. Общо взето е направено така, че да не е опасно за децата, да няма високи мебели. Всичко да е ниско и удобно. Родителите да оставят децата спокойно да се занимават сами. Това е една малка стаичка. Може би ако има малко по-голямо детенце, за да бъде отделно в тази стая. Много симпатично е направена с дърво. И тук има към нея баня с туалетна. Ето така. Има там някакво легенче за подмиване на децата. Шампуаните са предназначени и за големи, и за малки съответно има. Така, да продължим нататъка. Това е едната стая. Това тук ще бъде моята лаборатория. Откъде се светва тук, Ели? Може би отвън. Това ли е за чубан? Да. Това е кухничката.
има хладилник. Предполагам, че това е хладилника. Каква посока се отваря? Да. Тук може да си сложим и нещата. Долу има фризера, горе е хладилник. Има всякакви прибори, чини, купички, чаши. Това е котлона, мивката, има машина за вода. А това може би е дезинфектатор за биберони, предполагам, нали? Каната, микроволнова печка, има си и оризоварка, прибори за миене тук, някакви чашки. Да, тук неща за миене, ръкавици. На масата има скара, ако някой иска да си прави барбекю. Ние си донесохме хляб. Масата е много голяма и удобна. И така, аз ще се захвана след малко да сготвя. Но да продължим нататък. Защото има още за показване. А тук в съседната стая има басейн. Обаче ние няма да го ползваме, този басейн. Той по принцип не се включва като за нашия случай, Ели, или просто защото ние си решихме, че няма да го ползваме? Да, трябва да има много вода, така че няма да я ползваме. Да, то има вода вътре, но ние няма да го ползваме. Да, е топло. Да. Ние решихме, че някак си по-добре да не влизаме в такива общи водни помещения, а пък и особено с Лия. Това е за по-големи деца, според мене. Има и поясчета, и въобще това е за по-големи дечица. Тук какво е това? Това е баня. Друга баня. С мивчица. Тук да затворим. Да затворим, Душко, да не паднеш. А, малки чехли. Има мънички чехли, но те май не стават на Лия. А това е туалетната. Тук няма други чехлички. Айде да затворя, аз ще имам високо пракче и да не стане някаква бела. А тук ще бъде местото, където ние ще спим. Ето това е стаята с общо легло за мама, татко и дете. А ние ще бъдем две майки и две деца. 4 човека ще спим на тази спалня. Виждаш ли? Две майки и две деца сме в момента. Защо 4 човека? Защото сме две майки и две деца. Нали като задача по математика? Две майки с две деца, колко човека всъщност има в стаята? И за децата. Но тя си стените. Да, тя си. Аз затова взех и малко по-дебеличката. Да. Мисля, че е пуснато подлото отопление. Да. Чувства се подлото отопление. Ето вече и на закачалката си имаме нещица. И аз трябва да се захвана с готвенето, за да имаме в скоро време тук и вечери да се размирише на българска кухня. Сега ще извадя и продуктите. Децата ми си играят на парзалката. Уа! Точно като за нея. Да. Баба Нели сега ще сготви. За да има хубава вкусна супичка. Тук е просто като в детско кафене, само че private. Да, само ние. Сега ще ви покажа съдържанието на тази вълшебна чанта. Както винаги, баба Нели е взела повече неща, отколкото са необходими, но няма проблем. Важното е да не са недостатъчно. В това пликче се вижда, че има картофи, 3 картофа, има и 3 моркова и чесън. 2 големи червени пипера, броколи, тиквичка, краставици за салата, лук, няколко стебла оцелина, един сладък картоф, домати, банани. Другите плодове са хладилника, това са подправките и супта. И тук има за сутринта макарони и съм взела също нурмджи. Това е препечено рис, все едно като сухари за попара, но корейска попара. И си имаме олио от
гроздови семки и това е зехтин. Това е шарена сол, което съм го предвидила за закуска, макаронки с зехтин и шарена сол и сигурно ще има към него сварен карфиол и сварен морков, което ще допълни макароните. Карфиол ли казах аз? Броколи, броколи, ао боже, аз през цялото време май казвам карфиол, а то е броколи. Броколи, едно малко парченце броколи. И започвам да правя сега супата, която ще се окаже почти от 10 зеленчука. Ето 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, точно от 10 зеленчука ще бъде този път супата. Тенжерката е маничка, но пък точно ще бъде да я изядем за вечерта. Супата вече ври, но вижте някак си странно ври на този котлон. Той е индукшен, обаче на тласъци някак. Не е постоянно, нашият е също индукшен вкъщи, но си действа като обикновен котлон, а той е като че ли на тласъци дава топлина на тенжерата. Виждате ли как става? И се чува някакво бръмчение отдолу, сякаш ще се върти нещо, което дава на моменти горещина, на момента се отегля. Не мога да разбера този феномен, какъв е. Пуснала съм я на 4. Тя ври така на тласъци, дано да се свари. Сложих вече всички зеленчуци вътре, всичките 10 зеленчука. И остава само да изложа фидето и подправките и да очакваме да се свари. Все ще се свари някога, щом ври, макар и на тласъци. Ето ни вече на масата за вечеря. Това е супата от 10 зеленчука. Направихме си салатка от домати и краставички. И с хлебче. Вечерята е в български стил, няма ориз. Въпреки че аз взех нурумджи, но не го направих. Не знам и дали щеше да й хареса, тя май не е яла нурумджи. Следеше по-наблизо с ефектите, извинявай. Да, и сега. Има още супа да ти сложа, не ли? Да, защото не съм надяла. Даша е препоръчително и задължително. Трябва да я изядеме. Те ще изядеме. Те не чак толкова много. И добре стана. За тези условия. Ага. Тя е най-вече на домат. Супичката с ръкавче. Снимаме мокпан. Забележете, тя стои на стол за големи. Да, домат. Лъжи на камерата. Така. Доматче. Ами супичката. Изяди домата. Има ли броколи? Къде е броколито? О. Броколи имаш ли? Я покажи на камерата броколито. Тя не знае, че може да ядеш броколи. А? Ето и пан. Супата ми беше одобрена от принцеса Лия. Ето колко остана. Малко остана. И дори да не се изяде. Да. Добре си хапнахме. Нали, аз смятам, че това е просто игра. На нея е забавно. Да пия от там. Се задавиш вече, Душка. Телото лице. Моите деца си играят. Ели и Лия. Баба, баба. Ехо. Чушим. Ха-ха.
Баба там не може. И баба, ако дойде там, направо ще стане за драствация. Ехе, кой си играе там? Коли, коли. Адя. За вечерна атракция има и такъв вариант. Да стане още по-приказно. Как се нарича? Мирърбол. А, мирърбол. Огледална топка. И става съвсем приказен дворец детски. Събудихме се всички и сега започваме подготовката за закуската. Трябва да се измият първо чиниите. Да направя макарони и съответно да се приготвим багажа и да тръгнем. До 12 часа ли сме или днес? До 11. О, до някакво време. Трябва много бързо да се действа. Макароните врат, вече съдовите са измити и чисти и ето ни на масата, очакващи закуската. Бабче си мие зъбите, закуската, макаронки с грозде. Трябва да бързаме, защото няма много време до момента, когато трябва да се освободи. Навън вали дъжд. За съжаление, не става за разходки и да се поиграе малко на детската площадка. Лия хапва грозди. Да, тя не иска друго сега. Но макаронките в крайна случай ще ги вземем за по-нататък. За колата. Мокбанг с грозди. С лъжичката е трудно да се жонглира макарончето. Браво! Браво! Да. Последни приготовления преди да тръгнем. Оправяме си куфара. Да погледнем оставаме ли в ред нещата. Малко трябва да оправя тук възглавницата. Но сме си взели всичко. В кухнята също всичко е измито. Тези неща от масата ще си ги приберем. Да погледна и в стаята. Аз пак тука бях по-голямото детенци. И днес като дигнах шторите, ето вижте какво се вижда в дворчето. Когато е лято, явно за по-големи деца може да се ползва и това басейнче. Е каква мъгла има по върховете. Върху боровите е паднала мъгла. Виждате ли колко е красиво? Колко е красиво? Тези уреди бяха постоянно включени за прочистване на въздуха. Нали за прочистване това е ли? Това май е за влажността, голямото е за прочистване. Да, за влажността тя е 58% в момента, а това е за прочистване на въздуха. Нали, има малки дечица, трябва да се грижат, но те много употребяват тези уреди за прочистване на въздуха. Вие майщи се катери, а? Човеченци! Да, Лия, ама трябва вече да не...
Вече да не се пускаш по пързалката, да не се катериш там. Мама е заета, пък баба не може да следва по тези лабиринти. Лия използва да си играе до последно. Много й хареса тук. Точно това казвах на Ели. Като че ли тя даже малко порасна в поведението си, докато бяхме тук. За още по-голяма самостоятелност. Опа. Е, баба не може тук да влезе. Малко главичката ли направи там? Мама ще цунка. Мама ще цунка главичката. То мекичко беше там, малко обаче да направи. Кум! Кум е сал. Ето едно довиждане на къщата. Багажа е в колата. И ние тръгваме. Довиждане. Довиждане, къщичке. Тук да изключиме светлината, нали? Да. Без малко да пипнем ние някакъв паяк имаш. Иха. Някакви дълги крака. Ей, да седем малко отвън. Не сме излизали цял ден. Цял ден не сме излизали, наистина. Ето, навън. Красота. Балкани. Направо сме се едно в планината. То си е така. Много жалко, че трябва да се разходим. Ако сме хронолия, ако по-пораснала, вече ще може да се разходим. Да, да слезе човек до рекичката малко, да походи по камъчета, да види водата. А той къв е голям. Мяу, тук ли е? Тук беше, но влези надолу. Коя ни е гъмангата? Не, Ури, Ирука е писанка, се кали коя ни е со сая. То ми погоше по сая. А, ой, по е. Не, не, е по е. Яунги баса. Срова. Не. Дойде котито, казвало се е Манго. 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 Мьот сари е, а? Е, ама 2살 됐을 거야. 2살, о, азик егиео. Ури Томинан 10살에서 하늘에 갔어요. 색깔이, 이런 색깔. 어린 색깔. 너무 예뻐요. Ето как изглеждаше отвън къщата, където бяхме. Има и втория етаж. И се оказа, че всъщност още две семейства са били заедно с нас нощи и вчера. А там се вижда Манго. Виждате ли го? Ето го Манго. Много е сладък. 2 годишен бил. Манго, миличък. Манго. Манго идва. Е, не го плаши дъжда. Ода да чутуваме. Лила. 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 Ай, че е сладък. Лила. Лила. Вече сме готови, обаче Лия не иска да тръгваме. Не иска да се кача в колата. Да, облаците все повече се спускат надолу. Може би накрая ще стане като мъгла. Не знам, че дъра не се вижда. Виждате ли колко много облаци има зад нас? И пред нас. Сега ще обърна камерата. Вижте какво е пред нас. Просто падат надолу. Ази жена чисти, действително. А-а-а. Не бърза си. Явно след нас няма кой да влиза веднага. Ето, облаците падат, падат. Като живи са просто. Искат да ни затрупат тук облаците. Ние сме между планините. Иха! Само природни сумове. Рекичка, дъжда върху чадъра. Вече пътуваме, навън е много, много мъгливо. Пак сме това е филовата кула. Тя пред тебе ли се вижда? Тук от тази страна други... Пред мен, пред мен. А, пред тебе? Може да се наеме. Да, пред нас е Айфеловата кула. Е, стигнахме вече Париж. Времето е различно от вчерашното. Да, то и вчера не беше слънчево, а сега е съвсем дъждовно, мъгливо. Спряхме за похапване и тук точно до входа има един мяу. О, дам. Така му е името ли?
Явно името е Ода. А, мани апа йо. Манджиджи масе йо. О, то е болничко. Не, просто не го пипат сигурно. Ами може и да е болничко, щом седи вътре и не излиза. То наистина... Опашката му е някак си, виж, така изцапана. Ако е здраво, коти никога няма да бъде мръсно. Този ресторан исках да го заснема преди за влог и така не успях. Не, сега. Сега ще го заснемем. А ви тогава дойдохте в този ресторан да ядете? Да, много е хубав. Те са все големи маси. А нататък. Добре. Мирише на риба. Ето има и пещи, където пекат рибата. Много е хубав ресторанта. Много е красиво. А, тук има салати. Защо така? Пак се закрива очичките? Срамува се? Срамува се. Ай, миличък! Той си мил. Ето каква гледка е от тук. Малко бръмбърче. Дойде поръченото. Зали има чапче. Ще изложим и рибка и от другите неща. А тя се слага в купичката. Лия, това е на Лия карат. Там е по-добре. А, така, по-маничка. Мама донесе и лъжичка. Тук има някаква туенджанг супа. Ето панчаните, които са салата, другите са просто биткимчета. Ели ще вземе оттам някакви салатки. Има такъв бюфет, откъдето можеш да си вземаш каквото искаш. Вече се храни самостоятелно на стол за големи Лия. Справя се. Да. Правихме се отлично, много вкусна беше рибата, всичко беше много вкусно, но милата мама Елия е така яде, с бобче на ръце. Лия не иска да седне в мене. Трябва да е в мама. Това е сега напоследък, само мама търси, за мама плаче. Това е мамино детенци. Баба, да, баба казва, че само при мама сидиш. Мама не може да се нахрани спокойно. Ай! Не остави Ели на спокойствие въобще. Малко бобченци. Красив абажур има горе. С рибки. И имаше робот, който минава да събира чиниите, обаче сега го няма. Почива се сигурно. От тук можеха да се вземат допълнително панчани. Един поглед последен към кухнята. И отиваме да платим и се тръгваме. Ели има идея да отидеме на кафене. Ето ги и пещите. Интересен и красив ресторант с вкусни ястия. Моите дечица, защо по стълбите пиленце? Решихме при завършване на нашето пътешествие с Ели и Лия да отидем и на кафене. Това е едно много специално кафене, виждате ли? Това е сградата на самото кафене, даже аз се изненадах. Не знаех, че има и такива сгради на кафенета.
Как се нарича това кафе, не е ли? Хегьонгун. Я пак го кажи. Хегьонгун Бейкери. О, сега ще видим. Кун идва от палат, мисля, че. Да. Значи, в формата на дворец направено и сега ще видим вътре как е този дворец на кафенетата и на сладкишите, на хлебните неща. Ще видим какво има вътре. Ето и малката Лия. Тук пускат някакви пари, изглежда като топли извори. Допълват тайнственото излъчване на това кафене. Старинно тайнствено дворцово. Ехе, той е като изложбена зала. Няма никой, това е хубаво. Никой няма. И той е на няколко етажа, нали? Аз не виждам тук маси. Тук се купува и на втория етаж или третия ще се намерим. Аха. Сега да видим какво има за купуване. Лия е задълбочена в iPad-а, защото вече и разрешихме днеска малко да погледа. Този iPad. Тежи. Тежи, да. Сякаш и тя носи табла. Елия е с табла да вземе някои неща за хапване. Лия и тя изглежда, че е с табла в момента. Едно малко човече в огромната хлебарница. Но тя няма много неща хлебарницата. Има един черен хляб. От черен ориз направен. Багетът е 6000. Сигурно е малко по-различно от тази, която се продава в пари багет, но и сигурно така са понатули цената заради самата сграда. Много странно. Аз си мислех, че тук ще бъде нещо много хубаво, много интересно, с много хубави хлябове. А то няма нищо интересно. Един така по-интересен като форма. Иначе нищо особено установихме, че не е тук съдържанието на хлебарницата. На втория етаж има възможност да се седне и там вече да се консумират нещата, които си е взел човек, и напитките. Ние, тъй като доста хапнахме в ресторанта, си взехме съвсем манички, сладички неща, колкото да има нещо към напитката, защото е задължително всеки да има поне по една напитка на човек. Лия ние смятаха в случая, но за нея е ето това жълто хлебче. То е леко сладичко, но все пак тя може да си го хапне. Ето, това е. Тя е задълбочена във филмчето и ние май спокойно с мама Ели ще можем този път да си пиеме напитките и малко да си хапнем от това сладичко, което Ели е взела. На кого маха? На кой махна? Поемата? Поемата? Може би си вижда някакви невидими неща, които ние не виждаме. О, вилицата. Лия се беше напишала Янцунга и както се хранихме, беше се накапала доста блузката, затова изцяло я преобляках. И сега е при баба. Да отиде при баба се случва за пръв път тези два дни. Постоянно е върху мен, не знам какво се е влюбила в мен на последния месец. Не иска да ме оставя. Но сега отиде при баба, което е голямо щастие за мен. Даже започна вече да ме целува Лия. Целуваме по устата. Много е смешна. Онзи ден и сутринта, като се събудихме, също ме целуваше. Кой има там? Има отражения на светлините.
приключихме с посещението в това кафене, което отвън възбужда повече очаквания, отколкото когато си вътре в него. Я разкажи за седната маса, какво видяхме. Ами имаше една много странна възрастна двойка, те постоянно се държаха за ръце. Те всъщност се виждат в нашото видео, да ти кажа. Виждат се, на заден фон се виждат. Три теории. Да. Едната е, че са нещо така, си изневеряват на техните половинки. Другата е, че са някой вдовец или нещо такова. И се срещат. Разведени, да. Да, и се срещат като нова двойка. В всеки случай бяха нова двойка. Да, това семейство не биха се държали така. Защото корейско семейство, така над 50 плюс 60 години бяха, обикновено не си говорят изобщо. В ресторанта бяха дошли също, на същата възраст семейство, нали? Да. Те изядаха за 20 минути без една дума да си кажат и тръгнаха. Ние ядахме много дълго време, докато си изядем всичко, а те дойдоха с нас и си тръгнаха много бързо. И аз си мислех, че просто отиват да си допълват чиниите, а те си тръгнаха. А тук се държаха много влюбено за ръце, така го гледаше. Да. Стоеше и говореше без да спира. Явно не бяха семейство. Да. Може да ги видите на нашия заден фон и да дадете предположение според вас каква теория може да е вярна в случая. И пишете в коментарите какво мислите. Който е изгледал нашето видео до края, ще го е видял и това. Да, ще разберем кой ще е гледал до това место, защото това е в съвсем последните кадри. Пишете вашето мнение за тази двойка. Каква ли ще е тя? Може да има и някакви други предположения. Примерно брат и сестра, отдавна не срещали се. Да се държат за ръката. И то тя го държеше за ръката и го гледаше много влюбено. Да. Той постоянно говореше. Той не спираше да говори. Той не спираше да говори просто. Да. Имаше много странни вежди. Така. Да. Ето отново така общата гледка на това странно кафене, където се срещат възрастни двойки. Но отвън като го гледа човек, ще си помисли, че очаква човек вътре да види нещо много пишно, много красиво, много богато. Атмосферата беше семпла, строга, дори нещо ми напомняше, като че си в Северна Корея сякаш. Нещо от този род. Лия, когато видя изкуствената тревичка, иска да играем на топка. На топка. Е, тук има една къщичка направена. Пише, че не трябва да се влиза вътре, но изглежда много симпатично и така отдалеч, особено с този храст. Тя е малка къщичка. Лия в добро настроение, обаче е палаво настроение. Ели милата слизаше и се качваше по стълби много, защото в момента Лия се упражнява да изкачва и да слиза стълби. Това е любимо занимание. Да, любимо занимание. В момента е мъгливо и тихо, няма вятър. Много е приятно, не е студено. Не е студено, само дето е мрачно, но иначе е приятно. Въпреки, както виждате тази сива гледка, може да се каже, че времето е приятно. Влажно, мрачно и в същото време приятно. Това е като край на нашето видео, на нашето пътешествие по-женски, което мина много хубаво. Аз съм много доволна. Лия е също много доволна. Мисля, че Ели е доволна, но Ели е изморена повече от мен, защото тя много носеше Лия и тя не идва при мен да се забавляваме. Се търси мама и Ели се измори. Но си прекарахме много хубаво. Мама, ча кулита. Кулита. Кули, кули. Ла-ла. Ла-ла. Тя, тя. Мама, ча. Мама, ча. Мама, ча, ла-ла. Ча, ла-ла. Мама, ча. О, ла-ла, мама, ча. Ла-ла. Мама, ча, ла-ла.